Може да стане нещо в един момент. Ако не стане, ще ги запишем в спомените, че сме били най-добрите. Оги днес унищожи това цвете. Осъзнах наскоро, че не съм фотогеничен. Как наскоро? Колко време ти отне? И много ми е мърсен обектива, нали? Ето това. Също ще дам един нож. Бягай там на другата. Да. Скара фест. Вие започваме да му растем устак. Ух, стига! Избрали. Влизаш тук в нашата спалня, веднага вдясно, долу вдясно. Има една хартиена бълбичка, донеси я. Ела с мен. Дати с извинение, че е бързо. Нещо сега ще го прибера, ще го измия. Така че